стоя. Пред мен никой не ме изпълнява. Ай, ай. Как ти можеш да върнеш? Аре, кажи здравко. Айде, музика. Какво става с музиката, диче? Той има трябва да го сваляш, бе. Не му мърна. Чакай, ще аз почна назад да чувам. Учивам и аз надолу, брат. Дръпне, че ма нагоре. Бая баира му да еба не свърши.